Там ще кацаш. Ама без удари в земята. Искам махно кацане, плъзгане, да, не да го изтупкаш, да го забиете в якито. Нищо във безопасен контрол, доколкото да ударим. Работа отива на кръв. Няма да има кола, как гледам. Работа отива на кръв. Само. Отдалече си го насочи. Да, ще встрини. Добре, що тъй сега го изсиваш нагоре? Само, сега ще го стриниш. Сега ще го стриниш. Капай.